И здравейте на всички, аз съм Рости и това ще е малко по-различно видео от тези, които качвам. Първо по-така обстойно видео в моя YouTube канал, свързано с Реал Мадрид и най-вече с новините, защото повярвайте ми, след Ел Класико, след загубата на белите от Барселона в финала за Купа на Краля, се случиха изключително много неща. Директно си започвам, между другото. Първо, разбира се, преди да е започнал самото видео, оставете по един лайк, абонирайте се задължително с камбанката и може да напишете долу в коментарите какво мислите за ситуацията в Реал Мадрид. И разбира се, може да ме последвате в другите социални мрежи, като например TikTok, Instagram. Много неща се случиха наистина след загубата на Реал в Ел Класико. Както сами сте забелязали, даже не съм качвал видеа в TikTok, защото наистина се случиха много неща. Сега ще започна с най-големите новини, разбира се. И затова исках да направя едно такова голямо видео, в което без проблем ще си поговорим по-така надълго и на широко за нещата, защото този сезон за Реал Мадрид наистина е доста интересен, от към това, че има доста проблеми и в отбора, и на треньорската позиция. Така че без много да увъртам вече, мисля да започна с първата тема, която ще подхвана днес и най-важното, което се случи през последната седмица. Да, точно видеото го снимам в петък, финала беше в събота миналата седмица. За една седмица се случиха толкова много неща в отбора на Реал Мадрид. И започваме с най-голямата новина, дами и господа. Карло Анчелоти се е разбрал с Бразилия. Така, всъщност това стана ясно след финала. След финала вече стана ясно, че Карло Анчелоти на 100% ще си тръгне от Реал Мадрид. Но честно да ви кажа, докато не видя отново от Фабрицио Романо, може би, Here we go, нищо не е сигурно. Сега ще ви кажа защо. Защото всички медии започнаха да казват, че Карло Анчелоти се е разбрал с Бразилия. Той наистина имал официална среща с пратеници от бразилския национален отбор и всичко е било готово. Карло Анчелоти ще поеме бразилския национален отбор директно след сезона на Реал Мадрид, преди световното клубно. Обаче, какво се случва след това? Веднага Реал започват да търсят решения. Окей. И отбора смята, че това ще бъде най-правилният вариант за заместник на Карло Анчелоти. И тук вече става ясно, че заместник на Карло Анчелоти ще бъде Шаби Алонсо. Окей. Това все още не е потвърдено на 100%. Всички медии твърдят, че това ще се случи, но до момента нямаме абсолютно нищо на 100% потвърдено и аз, докато не видя наистина вече официално Here we go или там каквото и да е, не вярвам на абсолютно нищо. Сега ще ви кажа защо. Окей, преди малко ви казах, че Карло се е разбрал с Бразилия. Какво се случва обаче 2-3 дни по-късно? Сделката между Карло Анчелоти и Бразилия се е разпаднала. Как се случва? Не мога да ви кажа. Първо, има няколко причини. Реал не искат да пускат Карло Анчелоти преди световното клубно. Те искат той да ги води по време на този турнир. Все пак знаем, нов формат. Трябва да е някой опитен треньор, който разбира се да се справи добре в този нов формат. И в последствие, даже мисля, че вчера излезе, Флорентино Перес иска много Реал да се представи добре в този турнир и даже иска и да го спечели, защото да не забравяме, че вече ще се провежда на 4 години веднъж и който го спечели получава 100 милиона евро. И точно Флорентино е казал, че тези 100 милиона евро много добре ще дойдат в хазната на Реал Мадрид, защото след малко ще си поговорим също, се очакват и да се правят трансфери. Една от другите причини е, че Карло Анчелоти е пожелал да му се плати заплатата до края на неговия договор, който приключва през 2026 година, но Реал не иска да го прави това нещо. И третата причина, която също видях, е, че тази сделка се е разпаднала поради незнайни икономически причини. Видях, че Карло Анчелоти също и неговото семейство са се притеснявали с обстановката в Бразилия, защото, както знаете, в Бразилия има голям процент на кражби и на престъпност, но принципно като е треньор на национален отбор, мисля, че не е задължително да живее в Бразилия, може да си живее в Италия, например, и да пътува, когато има мачове за националния отбор, но да. Сделката между Карло Анчелоти и Бразилия се разпадна и беше, навсякъде се пише, че приключва. И веднага след
тези новини за Бразилия и Карло Анчелоти, че няма да се случат нещата, излезе оферта от Саудитска Арабия за Карло Анчелоти, а именно не кой да е, а от Ал Хилал. Веднага арабите разбраха, че няма да се случи между Карло Анчелоти и Бразилия и веднага влизат с оферта, която след малко ще си поговорим също за нея. Но Шаби Алонсо в Реал Мадрид, малко повече информация да ви кажа. Много важно според мен е, че най-вероятно този трансфер ще се случи почти безплатно за Реал Мадрид, защото очаква се белите да не платят неговата клауза, която е на стойност 20 милиона евро и двата отбора ще се разберат напълно джентълменски. Преди да кажа най-главното нещо от всички тези новини с треньорите, искам да кажа, че на 99%, ако така мога да се изразя, се очаква Карло Анчелоти да напусне отбора. Това вече наистина всички може да го твърдим като почти потвърдено, защото видяхме, не беше най-успешният сезон за Реал, все пак сезонът не е свършил. Накрая на видеото ще си поговорим какво предстои, нали, до края на сезона за Реал. Все пак сезонът не е свършил, но като се разделят Карло Анчелоти и Реал Мадрид, ще наистина по тържествен начин. Реал искат да направят тържествено изпращане на Карло Анчелоти, защото това е един от най-успешните треньори за Реал Мадрид в историята на клуба. Те имат подобно изпращане като това на Тони Крос и всички легенди, които са минали през Реал Мадрид. Това наистина го заслужава, но просто колкото и аз да смятам, че Карло Анчелоти наистина е уникален треньор, може би вече е време за промяна. Продължаваме сега с следващите. Какво се случи преди 2, мисля, че дни точно? Отново Карло Анчелоти и Бразилия са преустановили връзка. И тази сделка все още може да се случи. Сега, и тук идва момент, до тук приключваме, нали? Още нищо не знаем повече. Ще ви апдейтвам, ако нещо по-интересно се случи, разбира се, в моя TikTok. Сега е момента и да ме последвате. Има линк долу в описанието. И да, нищо повече не знаем. Знаем, че отново двете страни поддържат връзка и възможно е да видим трансфер. Но сега искам да изразя и моето мнение точно по този въпрос. Карло Анчелоти правилният човек ли е за Бразилия? Да, според мен той е точният човек за бразилския национален отбор, защото там има наистина много звезди. Особено в нападението е пълно със звезди. Ендрик, Винисиус Жуниор, Рафиня, Матеуш Куня, Родриго. Просто уникални футболисти. И според мен Карло Анчелоти, Неймар да не забравяме, Карло Анчелоти е правилният избор за Бразилия, защото той не се слави с толкова тактически футбол, доколкото с това да може да нагоди звезди в един отбор и да ги накара така да играят за отбора и да бъдат успешни и да печелят трофеи. Това според мен Карло Анчелоти може да го направи по един брилянтен начин, защото виждаме как се справяше до момента с звездите в Реал. Да, може би този сезон не му беше един от най-успешните, но със сигурност това е най-силното качество на Карло Анчелоти и според мен точно това е нужно на бразилския национален отбор. Да се направи така, че качеството го има в футболистите, но да се направи така, че да играят като един отбор, не всеки да играе за себе си, защото все пак знаем, бразилците искат да впечатляват с индивидуални качества, Рафиня, Неймар, Винисиус и така нататък. Да завърша тази тема, последното нещо, нали, което разбрахме е, че може би временен треньор, ако Каро все пак напусне Реал след сезона преди световното клубно, временен треньор може би ще бъде Сантьяго Солари, всички помним престоя му на начало на Реал Мадрид с тази загуба от Аякс, но като временен треньор по време на световното клубно първенство мисля, че ще бъде окей за месец някъде, по-малко от месец. Малко повече от месец. Мисля, че ще успее да се справи, макар че ще бъде много трудно и едва ли ще го спечелим, ако той е треньор. За това, според мен, за да завърша изцяло тази тема, според мен Карло Анчелоти трябва да бъде треньор на Реал и за световното клубно и след това белите да се разделят, да се разделим с него. Другото нещо, което исках да кажа е, че Шаби Алонсо пък не иска да бъде начало на отбора по време на този турнир, защото иска да дойде на чисто, с свежи сили през лятната подготовка и, както се казва, да се започне на чисто. Сега преминаваме към следващата огромна, то не тема, следващите огромни новини, които лоши, които сполетяха белия балет, а именно
поредните контузени играчи. Просто наистина, ако си мислите, че миналият сезон имахме много контузени играчи, какво да кажем за тази кампания? Просто след Ел Класико. Какво се случи след Ел Класико? Видяхме червен картон на Рюдигер, който безсмислени действия от германеца и получи наказание от 6 мача. И окей, Рюдигер 6 мача, червен картон, край. Сезона за него приключва. И той си направи операция, която премина успешно. И какво разбрахме, дами и господа? Разбрахме, че Рюдигер е играл в продължение на 7 месеца с болка. Какво е това? Наистина нямам думи. Ето тук може да видите на вашите екрани самото съобщение от Рюдигер. Просто казва, че е играл с болка, която е била непреодолима. И това според мен не Карло Анчелоти, Флорентино Перес трябва да се е взел поука, защото, както си спомняте, през зимния трансферен прозорец не взехме нито един футболист. Не направихме нито един трансфер. Според мен това трябваше да бъде поне един централен защитник. Точно заради това. Ето Рюдигер. Сега това е наистина обяснение за неговия по-така слаб сезон, защото миналия сезон беше просто перфектен. Но този сезон е малко по-колеблив. Ето и причината. 7 месеца да играеш с болка. Това наистина е ужасно. И сега вече важното е, че е преминал успешно операция. И не съм сигурен, но може и да се завърне за световното клубно първенство, защото операцията не беше толкова тежка. И може да го видим още през юли месец. Там някъде. И продължаваме с нещо, което се случи още в същия ден. Това всичко, което ще ви кажа, се случи в един ден. На 29 април. 3 дни след финала в Закупа на краля в Севиля. Както виждате на вашите екрани, говорихме си за Рюдигер. След това Менди, както видяхте, излезе още, мисля, че в 10-та минута срещу Барселона. И тази контузия, от която тъкмо се бе възстановил, явно се е появила отново и ще бъде аут до края на сезона, също заедно с Дейвид Алаба. Тук трябва да отделя малко повече време за Дейвид Алаба, защото искам да кажа, че този човек според мен е един от хората, които трябва със сигурност да напусне отбора, защото не ни трябва чупливи футболисти. Просто няма смисъл. Първо, Алаба вече е на години. Второ, вече не знам коя контузия подред получава, но дори да се върне след контузия, видяхме срещу Реал Сосиедад, си отбеляза 2 автогола, което наистина показва, че със сигурност формата му е спаднала доста от тези контузии и трябва да напусне вече отбора, макар че дори да напусне, едва ли ще му вземем кой знае колко пари, но по-добре без него и наистина трябва да си подсилим защитната линия. Така, тези тримата, които виждате в момента на вашите екрани, пропускат целия сезон, макар че остават още 5 мача в Ла Лига, разбира се, за нас само в Ла Лига. Да се надяваме да успеят да се върнат за световното клубно, но да, Менди, Алаба и Рюдигер пропускат края на сезона. В момента виждате на вашите екрани всички титулярни защитници за Реал Мадрид са контузии. Рюдигер, Алаба, Милитао, Карвахал и Менди. И сега, дами и господа, какво се случва? За оставащите 5 мача, един от които разбира се е Ел Класико, последното такова за сезона, оставаме с много интересни опции в защитата. Исус Ваехо, Фран Гарсия, Лукас Васкес и Лоренцо Агуадо, който ще бъде извикан в първия отбор. И макар и да е десен бек, от щаба и Карло Анчелоти казват, че може да играе като десен бек, като централен защитник, дори и като ляв бек, което е добре, но най-вероятно така ще излезем срещу Барселона с Раул Асенсио и Лоренцо Агуадо. Да видим как ще се представят. Каквото и да се случи вече, Ла Лига наистина ще бъде просто една мечта този сезон, особено с тези контузии в края на сезона, но нямаме късмет. Просто този сезон, ако мога така да се обобщя, макар че ще направя и още едно видео за края на сезона, за всичко, което се случи, нали, сумирано горе-долу, най-важните неща, които се случиха през цялата кампания, но този сезон бих казал, че е един преходен
е един сезон, в който Реал и Перес най-вече да се осъзнае, че може би е вече време за промяна на треньора и стила на игра, защото видяхме, че Килиан Ембапе малко или много обърка нещата в Реал. Но да, преминаваме към третата тема на това видео, а именно слуховете за трансфери, изходящи и входящи такива. Тук мисля да не обръщам чак толкова много внимание, защото все пак това са слухове и честно да ви кажа, виждам абсолютно всеки ден някакви футболисти да се говори, че искат да ходят в Реал, че Реал има интерес, но ще ви кажа за най-важните. Започвам първо с изходящите трансфери, които се очакват да се случат. Веднага след Ел Класико си казах, че наистина има голяма възможност Родриго да си тръгне. Започвам с най-гръмките новини. Родриго да си тръгне от отбора. Точно това и се случи преди няколко дни. Завъртяха се слухове, че Родриго иска да е по-висока заплата, но може би от Реал няма да му я осигурят. И точно от клуба виждат перфектна причина за да не му предложат нов договор и той да си тръгне. Един от играчите, които чувства се недооценен достатъчно и сериозно обмисля да напусне отбора. Единственото нещо, което може би ще го спре, е когато дойде Шаби Алонсо и ако случайно му каже, че го смята за много важна част от отбора и иска да остане. И втората голяма новина за изходящ трансфер е Андрей Лунин. Има в момента оферти за украинеца, една такава е от Галатасарай и Реал смята, че ако получи добра оферта за Лунин... Така, започвам с най-големия слух за най-голям трансфер, входящ такъв за Реал, а именно Флорентино Перес смята Уилям Салиба за перфектният защитник за Реал Мадрид. Иска още това да се случи през това лято, през идния летен трансферен прозорец и ще опита всичко, за да привлече французина и да видим в крайна сметка какво ще се случи. Други слухове за трансфери, играчи, които Реал Мадрид наблюдава, са левият бек Милош Керкеш. Разбира се, напълно наложително е да се купи ляв бек, защото виждаме Фран Гарсия се контузва, Ферон Менди се контузва. Милош Керкеш, честно ви кажа, не съм го следял много, но все пак Борнемут правят един от силните сезони и погледнах какви статистики има и са не лоши за един ляв бек. Както преди малко си заговорихме за Лунин, Реал имат интерес към вратаря на Еспаньол, Хуан Гарсия, който считат за перфектен заместник на Лунин. И последната, мисля, че даже всъщност онзи ден се появи този слух, че Реал пък има интерес към свободния агент на Байер Леверкузен, Джонатан Та. Това го виждам като един възможен трансфер, макар и да смятам, че германеца не е точния футболист за Реал Мадрид. Виждам го като възможен трансфер, ако Шаби Алонсо се присъедини към отбора и да си вземе с него Джонатан Та. И нещо, което искам набързо да си поговорим е, разбира се, за финал на това видео. Благодаря на всеки от вас, който е стигнал до тук. Може да оставите по един лайк, ако ви е харесало и ако искате подобни видеа, в които коментираме по-така надълго и на широко нещата, които се случват около Реал Мадрид, нали, извън шоу-лигата. Разбира се, може да последвате шоу-лигата в всяка една социална мрежа. И може да влезете в нашия Дискорд, би трябвало да сложа линк долу в описанието. Почти 1000 души сме, така че влизайте, за да стигнем това уникално число и мисля, че вече сме най-голямата футболна общност в България, но да. Както виждате в момента на вашите екрани, това са последните мачове на Барселона и Реал Мадрид в Ла Лига. Двата отбора, които се борят за титлата този сезон. Барселона играят с Валядолид. Лесна победа за тях. Абсолютно. След това имаме Ел Класико. След това Барселона играят с Еспаньол. Тук ще бъде трудно, защото все пак е и гостуване. След това домакинство на Вилереал, което пак няма да бъде доста лесно. И последния мач на Барса в Ла Лига е отново гостуване срещу Атлетик Билбао. Със сигурност програмата на Барса може би на пръв поглед изглежда малко по-трудна, но мачовете на Реал са Селта домакинство, след това гостуване, разбира се, на Барселона, Ел Класико, след това Майорка домакинство, Севиля като гости и Реал Сосиедад в последния матч от сезона, които ги приемаме на Сантьяго Бернабео. Честно да ви кажа, в момента Барселона води с 4 точки, ще бъде трудно. Трябва задължително просто да ги победим в Ел Класико.
мечтая просто Ла Лига този сезон. Ако я спечелим, наистина ще бъде просто уникално. Благодаря на всички, които гледахте това видео. Ставите по един лайк, ако все още не сте го направили. Абонирайте се задължително с камбанката, за да не изтървате всяко едно следващо видео, което кача в този канал. И разбира се, може да напишете в коментарите дали ви харесва такъв тип видеа, в които говорим за най-новите неща, които се случват около Реал Мадрид. И може да давате, разбира се, идеи за видеа в коментарите. Аз бях Рости, ще се видим в следващото видео и до нови срещи!